Стабилно. Искам меч и да не ми фпс дропва на лайно. О. Убих някой. Не, само мене не. Само мене не. Само мене не. Само мене не. Молят се. Само мене не. Молят се. Само мене не. Само мене не молят се. Омага, не в мене, бе. Ето. Омага, пуснана! Окей, здравейте хора, ние сме Съкадални Петър Бест и днес цъкаме Hide and Seek, аз съм нещо, сега няма се издавам пак. Миналите епизоди постоянно се издавах, какво съм. Баси... Нищо издай се, аз съм хайдър. То ще си хайдър, ама... Какво блокче? Енвил. За какво се издаде? Сега ако мен нали знаеш, че сега ако мен такова, аз първо тебе ще знам, че... Лама фаня е. Чакай сега видим. Къде? Вой, някакви хайдери нападнаха един сикър, двама са. Нека ти отидат да го бият, бях манеците. Чая се тук да се скри. Ей тук. Тук. 5-4. Я да видим сега. I made it myself. Омага. Ти къде? Ти още ли си Енвил? Да. Солиден блок съм вече. И аз вече съм солиден блок. Има, като станеш солиден блок, вече имаш енчантнато с нокбак. Чай, колко? Нокбак 1. А кога ти дава меча? На късмет ли? Аз не знам. Това не го знам. Чай да си махна, away. 9 поинтовите. Хоп. Това означава, че вече съм цъкал в тая арена. Що имам 9 поинтове. Аз нямам минимап. Мип. Някакъв пише мип. Омага. Чай бе. Къде? Чай да видя сега. Ес, имам меч. Yes. Чай ще намеря някакво друго място, че да стане малко по-интересно. Фак! Къде? Бързо. Точно ма види. Ето тук, бързо. 3, 5, 4, 3, 2, 1, бързо! Yes! Са богу. То пък тук не мога видя. Мисля да дойда и тук. Да виждам какво става. Тук съм. Идват. Фак. Бързо. Да се крие, бързо. 4, 3, 2, 1. Окей, вече знаят, че аз съм тук. Господи боже. Ти още ли си Енвил? Да. А това над спална какво е? Виж, има някаква платформичка. Сега не мога. Идват към мен. Не! Мен как ме подмина един маняк. И мен. Ние си се срещали очи в очи просто. И той не ме забеляза вас и човека. I'm gonna win so bad since I'm a fence. Да! Ако си фенс на този мап, няма как да ударих ма. Сикър съм. Аз сега като не знаеш какъв блок съм. Зато и не ти казвам. Сега като знаеш, правилно ако ти бях казал букшелф, ще веднага да търсиш само букшелфове. Сега. Почвам да търся. Някакъв... Мале... Така, скинер е пуснат. Краб! В къща си, да, блок. Едната познах. Познах ли не? Не. Ето всичко в Майнкрафт се води блок. Аре бе, как не мога да ме намерят, бе? 104 секунди. Моля ви се никой да не дойде да ме намери. Yes. Опа! Виждам някакъв. Я сега да видим. Вау. Я да разгледам какви книги има. Значи, червена, зелена, синя, жълта. Има даже и някаква изкривена. Опа, хайде, букшелфчето. Махай се! Букук!
Бягам, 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 беги, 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 Почини се малко, бе. Помощ! Помощ! Бързо бягам! Не! Бягай! Не! Убикам! Ай, стига, бе! Може да съм те убил, защото и аз те видях. В смисъл, бяхме трима. О, мага. Ама виж, че има откри. Добре, добра работа направих за чести. Сега ще изиграем после още едно Hide and Seek, защото на хората им харесва. Не знам ясно. Да, между... Примерно ако си... Ела да видиш, къде си? Съкадаун. Ела в центъра, там където е честа. Ела в центъра, къде си? Виж и тука, примерно ако си фенс, слагаш се и тука, свързваш се с тия двете, никой не може да намери. Аз и те бях направен и бях победил играта. Или пък е тука да си Енвил. Ти тука ли беше Енвил? Не, аз бях на едно... Че... Тука... Ела, тука долу. Уоу. Тука примерно ако беше Енвил, никой нямаше да те намери, човек. Така един върху друг бях. Окей, тия сикър, тия хайдерите. Виж 15, бързо, влизай в 15. 15, бързо. Ние бяхме сега... О, влязах. Аз не можах, как ти винаги влизаш, аз не мога, бе! Про. Ами, излез. Окей, хора, ще видим в следващата игра на Hide and Seek. Ева, Съкадаун. Омага, какъв е тофа пъс. Значи след... Колко? 15 минути? Добре, тук много пъти опитвахме се да влезнем и двамата в една... Защо за бога ми... Окей, въпре се. Да Защо FPS дропваш, бе, тъп Майнкрафт? Толкова много пъти... Почнахме. Уау, какво съм аз? Аз съм... Нищо. Сега няма кажа какво. Аз не съм нищо. Уау. Бъгна се, човек. Не мога да мърдам и не съм нищо. Значи би трябвало, че да си сикъра. Или просто и се бъгва някой път. Ма не съм сикъра. Не. Омага. Чай, аз тук да дойда. Имам крафтинг тейбъл на главата, ма нямам блокче в инвентора. И не мога да мърдам. Уоу. That's тъпо. Не съм аз сикъра, той сега ще му. Ей там, бързо. Вече съм сикъра. За какво ви мислиш, че не са... Не казвам какъв съм. Какъв си? Ами аз съм... крафтинг тейбъл. Добре, идвам. О, видяхте вече, видяхте. Ейта. What the fuck? Идем да мина? Не. Мале, как ма... Ти мина, бе, точно покрай мен мина, what the fuck? I'm a bitchy log. Защо те масички са такива, маняк? Омага. Мале, тук, ако ме намери някой тук, аз направо лайнара ми ще стане гей. Окей, това. Стабилно. Искам меч и да не ми FPS дропва на лайно. О. Убих някой. Не, само мене не. Само мене не. Молят се. Само мене не. Молят се, само мене не. Само мене не, молят се. Само мене не. О, yes! Yes, бе! Как всички ти печки пробва да такова. Значи си печка, така ли? Не, аз съм крафтинг тейбъл, ама не успя да ме намери, точно аз бях покрай някакви... Кой ма би, бе? What the fuck? Виж ги двата крафтинг тейбъла. Те го бият, той се маха от тях и крафтинг тейбъл идва тука. Той крафтинг тейбъла бяга, what the fuck. Окей, ще спре ли да ми FPS дропва то шит? Добре, какво ма би, човек? Някой от блоковите ма би, обаче не мога да разбера кой. И ще ме уби след малко. На тебе FPS дропва ли ти на гъс? Не. На мен аз играя с 17... Сега ако дойде някой, аз няма да му избягам, защото ми FPS дропва на лайно. Добре, аз съм готов тука. Изчистихме ги всичките играчи. Окей. Всичките ли? Някакво дърво.
Ха-ха-ха, 10. Мале, как съм е тука? Никой няма да ме оцели, бе, брачие. Никой. Уоу, това е 100% World Edit. Или пък това не е трудно да се направи, смисъл. Сферата е World Edit. Иначе си е год. Отгоре се вижда пак как има Glowstone. О, тази сфера е много голям. Each will niche false sagen. То на какъв език говори, бе? Fire Orbit. Баси човека е то. Окей, ако спре да ми фапа дропва, ще му изяма едното. Аре, стига, бе, спре да ми фапа дропваш. Пък съм с Optifine. Стига. Ходиш ноутбук. О май гад, това трябва да го видиш клипа. Просто такъв късмет трябва. What the fuck? Какъв късмет трябва да имаш, бе, братче? Откриха ма, край. Откриха ма. И ми фъпа се дропва, то ми фъпа се дропва ми на гъс. И сега ми се оправи. Чак сега ми се оправи. Сети са. Тъп Майнкрафт. Чао. Омага. Не. Тъпя смотан гъс Майнкрафт. Да, ето все пак. Сигурно арената е много голяма и трябва да ми зарежа милиарди чънкови тука. Бах ти шита, брат. Ма поне никой трябва да видиш клипа какъв просто късмет имах. Мале. Тоест бях тръгнал вече да намирам, проверях всички крафтинг тейбъли тук, където е в голямата сфера. Ма човек, то ми лагва на гъс. И тръгна един ноутбук, иначе сигурно аз ще я фана, в крайна сметка. WTF, това е, WTF, какъв е това? Това е някаква музикална кутия, дет не мога да я бием. То трова ли на... То трова ли на WTF? Само аз не успя да влезна, бе. Я, къде? Бах тая музикална кутия, бе, защо не мога да я бием? Бах ти кличната музикална. Всички я гоним, пак никой не може да я фани. Окей, кой победи? Хайдърс. Окей, пичове, сега да продължим към следващата мини игра. В момента ще цъкаме Supercraft Bros и аз ще се избера Blaze. Ей, тук е, натискаш на десен клик на табелката на характери и си избираш каквото поискаш. Първоначално мен не ме кефише тая игра и не исках да снимам на нея, но после някакво ме зареби. И сега искам да снимам на нея, да видите. Аз съм го играл един път, обаче много тъпо такова. В смисъл... Да, и аз първия път, бах ти тъпнята е тая игра, бе, what the fuck, много ме дразни тая игра. А после нещо ме изкефи, не знам аз. И ти ли имаш 2 емералда и 2 книги? Имам един гейм. Да, в инвентар имам, да. Map game, map game, character, player stats. Wins. О, лего, господи, окей. По-добре да си гледам статовете, че ще ревна. Да, Structions. WTF, аз имам само тракила. А колко вина имаш? Колко умирания? 15. Омага. Окей, видим тук какво пише тук. Set Bling. Вау, много готино е измислено. Я видим това какво е. Това е Blaze. Ако не се лъжа. Това е Blaze. Защото да, ето ги трети му, не знам си какво. Това е зомби с очила, дето ги показва. Чай да го видим. Не ти ли изглежда като такова обаче? Някакво зомби с очила. А това е... Това не знам аз какво е това. What the fuck? Това магма купли трябва. Това е Ендерман, това се подразбира, виж. Просто. Ендермана гледа към мене. Hello. Така. Няма ли друго? Окей, хора, ще се видим, когато почнем играта. Почнахме играта. Така. Омага. Ти къв си, да не те стрелям. Ние са бим, бе, всички са бим. Всички са бим, тук няма тим, няма мим. Аз ще пазя. Да, видях. Окей.
Тук сега... Има и Fire Resistance, тук е някакви полшенки, ако намеря... Нямате шанс. За теб Сакадаун. Омага. Да, мири бе. Ес, то падна, ха-ха-ха. Аз другия искам да убия чепича и с един кил напред. Да, ясне. Ес! Оу. Браво. Окей, тук да ми се... Маняк. Ето го там, ето го там! О, фак! Уоу! Уоу! Какво това е? Майни са от мене, бе! Уоу! Окей, убиха ма. Ти си само с 5! О, добре. Къде ми е полшана, бе? What the fuck? Някой ми взе полшана. Иска да те убият, защото си с 5, ама... убиха те. Аз си търсих полшанче. Някой... Не мога му фана още този джъмп. Не е като на смаша. Да. Чай. О, ес! Оцелих някакъв. И аз. Уоу, някакъв... Усети ли Насеч. лага? Да. О! О, вземай демиджа, маняк, вземай, бе. О, златна ябълка. Какво ли прави? Мани се от тука, бе. Мани се от тука. Уоу. О, господи. О, ябълката ми замина. Ей. Не съм аз. Ей, то мангал беше. Да, бе, сол. Той не може. Виж го как се крие мазния му гейфар. Той О, няма- малека, колко. О, тук, бе. О, ес, оцели го. И падна долу. Не е паднал това, аз го виждам. О, окей, май ще трябва да... Обаче един някъде се крий. Кричи ти то мангал, бе. О, пак. Умри, бе! Хасане! Падна долу. О, фак! Кой ма... Съка даун, ако си ти. Ей, съка даун. Ако... Не бях аз, бе. А. Зад теб. Да, виждам. Умри! Аз го подпадам. О, мага, бре. Оу. Майко, пича го пръснах от стрели. Нека тарале ще стане. Окей, ти няма ли да мреш там горе, защото ти си на 3 сърчица, виждам. Ме интересува попа. Аз няма остров, че. Аз викам, че съм на някакъв остров, пък това... Умри, боклик, бе! Оба, шамрем тука. Виждам как шамрем тука. О, фак, умрях! Не! Оу. Май двамата засадих аз. Какъв той е? Бе, това си ти. И аз се чуя. О, фак! Оцели ма. Браво. О, фак. Стига, стига, окей, мир, да убием първото, моля се, на 2 сърчица съм. Първо да убием той тогава тебе. Къде той? Не знам, къде очитам бангала. О, фак, и мисли, че... Чай сега, мир двамата. Идвам при тебе, спокойно, няма да бия. Чай, къде очити да... What the fuck? Не го виждам, къде отиде. Виждам нещо. Какво изпива, бе? Инвизибилка. О, мага, ти пак се виждаш. Да, аз не му... Ти целия се виждаш, виж се, ти целия се виждаш, просто нямаш аз не ръце. му сваля армора. То пак се вижда, омага. Вау, колко бързо просто. То свърши, бе, то му свърши действието. What the fuck? Къде обаче отиде това? Вау. То... Къде са? Крии за бога. Чай го. Може и там, виж, на там, дето стрелям. Някъде горе има ли място да се скри? Ами всъщност има, да. И да е шифнал. Окей, аре на там. Как се ходи там? Аз пък
Трябва да се качим нагоре. Тук. Аз на този джъмп не мога му свикне. То труден то. Тук. Така. Хоп. Сега. Уоу. О, мага. Сега. Аха, на тук. Ето така. Окей. О, мага, падна. Чакай, ето тук. Сега. Май го виждам горе. Чай да си приготвя блейзера. Опа, и аз скочих. Къде по дяволите той? Няма го тука. Ууу. Пъки. Where are you? О, мага. Ей, двамата го написах вътре. Опа. Той има още ли, бе? А! То с invisibility. С ето го. Къде? Вече имам спамка. Ей, сега имаш и някакъв... Мърдаше се. Are you here? Чай, да го питаме тук ли поне. Той някакси догоре. Фак! Кой го спамна това? Да, бе. Но добре, той видя, че преди малко го видя. Че го взе. Който ударе това е? Мъга. Тук не е... Кой те стреля, бе? Кажи му да спре, ба си пича това. Фак. Окей. Аз оцелих никати. Виждам ти главата. Фак! О, крап. Отстъпление. Той лагна сървъра. О, фак. Не! Браво, съкадам. Но той това някой нямало, бе. Да. Ние кът някакви пера си го търсим. Някой те е бъгнал, ние го търсим, лата. Браво, победи. Да минем джъмпа. Окей, дай да се пробвам да минем джъмпа преди да... Много далеч скочи. Окей, пичуи, това е Minecraft Minigames епизод 5, ако не се лъжа, надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, лайк, комент, subscribe. Ако не ви е харесал, значи, знаете ли, ако не ви е харесал, какво направите? Вземайте една хартия, пишете, нали там, клипът не ми хареса, вземате тая хартия, правите на хартия на топка и си я навирате в газа. Чао!